5 най-важни неща, които трябва да знаете за директивата за прозрачност на възнагражденията, която влиза в сила всеки момент. На Next Level HR, организирано от списание Менеджер и моят приятел Венци Савов, в рамките на един от панелите в началото на деня, темата беше именно директивата за прозрачност на възнагражденията. Ето 5 неща, които трябва да знаете от този панел по темата. Правилото за 5%. Правилото за 5% е заложено дълбоко в директивата и то гласи следното, че ако имаме 5% разлика между възнаграждението на мъж и възнаграждението на жена, които са с сходен опит на една и съща позиция и с едни и същи отговорности, то трябва да има обосновка на работодателя защо тази разлика съществува. И тази обосновка трябва да бъде подкрепена от обективни, количествени критерии, измерими критерии, на база на които да бъде оправдано разликата или флуктуацията между това възнаграждение на мъжа и на жената, в случай, че има 5% разлика. Второто много важно нещо, което трябва да знаете за директивата е, според замминистърката, която беше на място, текстовете от тази директива ще бъдат транспонирани в българското законодателство в рамките на закона за защита от дискриминация. Което означава, че както всяка държава в Европейския съюз, която е под този регламент и трябва да го въведе, избира тези текстове в кой юридически елемент да влязат от управлението на трудовите правоотношения, ние сме избрали като държава то да бъде насочено към по-скоро уеднаквяването и защитата между разминаването във възнагражденията на мъжете и на жените, което е доста по-тесен спектър доста по-тесен спектър ще има тази директива в рамките на прилагането й поне първите 3 години от нейното въвеждане, което е малко по-късно през тази година. Третото много важно нещо, което трябва да знаете за директивата за прозрачност на възнагражденията е, че за щастие тя не означава, че трябва да посочим 3 C-level хора в нашата организация и да кажем колко точно те получават и това да бъде лептето на сайта като лендинг пейдж. Това означава, че ще трябва компаниите да публикуват, когато обявяват свободни позиции в техните редици, рейнджове или определени от до, в които може да се вмести възнаграждението, брутното трудово възнаграждение на тази позиция, за тази роля, с тези компетенции, с тези умения, които се търсят на среща. И това трябва да бъде публично и прозрачно. Четвъртото нещо, което е много важно като част от тази директива, е, че ще трябва да се подходи проактивно от страна на работодателите да уведомяват веднъж годишно под някаква форма, може би с декларация, ще видим точно как ще бъде разписано, хората да бъдат уведомени, че имат право да получат информация за нивата на възнагражденията на хора, които са на техните позиции. Или, казано по-простичко, трябва да напомняме както при подбора, така и веднъж годишно на служители, които са изминали вече 1 година кариерен цикъл в нашата организация или в която и да е друга, че имат право да получат тази информация и къде и как, по какъв ред могат да я получат, за да видят какви са нивата на възнаграждения между Киро и Пешо, ако и двамата са оператор кол-център първо ниво. Петото нещо е свързано с добрите примери, които бяха споделени в рамките на тази тема на Next Level HR в този панел. И добрите примери за държави, които вече са напреднали, където България не беше спомената, беше даден следният пример, че държава, която според водещите е напреднала в интеграцията на тази директива, е въвела полово неутрални наименования на позициите, което е едно относително административно и не чак толкова сложно действие, в случай, че във вашата организация има позиции, които са по-скоро полово към мъже или полово към жени, чисто като наименование и като описание също. Така че прегледайте своите наименованията на позициите точно така, както ще влязат в трудовото досие на служител, който бива нает. Прегледайте и длъжностните характеристики и ако имате такива моменти, които са спорни, опитайте се да ги преразпишете с полов неутралитет в писменият изказ. И това изглежда ще бъде една от мерките, които ще бъдат следени. А за всичко останало любопитно, когато вече държавата функционира с новото ни правителство и видим наистина точно как ще бъдат контролирани и въведени и по какъв начин държавата ще подпомогне този процес по въвеждане на практика на директивата за прозрачност на възнагражденията, предстои да видим.
И един бонус. В рамките на директивата са много конкретно определени размер на наетите служители на организациите, за да може да се види за кои ще се прилага и за кои не по-строгата отчетна форма, която ще трябва да върви по посока на европейските институции, през българските, разбира се, такива, по отношение на въвеждането, имплементирането и прилагането на нормативните актове, заложени в тази директива за прозрачност на възнагражденията. Това, което обаче е любопитно, е, че дори организацията да бъде под 100 човека, както каза колегата Ножаров на панела, това не означава, че тя е освободена да не прилага всички мерки, които са заложени. Защото в директивата много ясно е разписано, че компании, които оперират на свободния европейски пазар и компании, които участват в обществени поръчки, тръжни практики и други, те, ако не прилагат правилата на тази директива за прозрачност на възнагражденията, ще бъдат изключени от възможността да упражняват своите търговски права на европейския пазар и да участват в тръжни процедури и в обществени поръчки, което на практика прави организациите дори и с 12 души заедно с хигиенистката Мима подопечни на тази директива. И нещо, което стана ясно благодарение на въпрос от публиката, да, ако има няколко филиала в различни държави, на един и същи бизнес и в един от филиалите работят 14 мъже, да, дори и там, където няма полово разделение, трябва да бъде разписано и да бъде прилагана директивата за прозрачност на възнагражденията. А ако такъв тип видеа са ви интересни, сложете един лайк, реакция или дори коментирайте.